Берой отново победи любимец, този път с 4-1 в матч от 38-я кръг на А група. В 13-та минута след изпълнение на ъгъл удар вляво от вратата на Рашков, топката попадна в Стефан Спировски, който стреля от 20 метра, но колбото срещна тялото на Барентелов в бял спортен екип. Отново Спировски стреля в 19-та минута от 20-на метра, но топката примина на метър вдясно от вратата на любимец. Берой излезе напред в резултата в 22-та минута, когато Самир Аяс овладя топката пред наказателното поле и пусна към капитана Георги Андонов, който с плътен изстрел в долния ляв ъгъл откри резултата. Вижте на повторението точния завършващ удар на капитана, както и същата ситуация от втората ни камера. В 28-та минута Жуниор Мапуко отпита удар отдалеч, но той бе прекалено слаб и право в ръцете на Радослав Рашков. Първата по-сериозна опасност за гостите дойде в 35-та минута, когато Георги Вълчев стреля по земя от 24 метра, но колбото примена встрани от рамката на вратата. В 38-та минута Селим Киркаев проби отляво и пусна пас успорен на голинята към Георги Андонов, който засече от непосредствена близост, но топката не намери целта. Минута по-късно Майкъл Теви центрира, но топката попадна право в ръцете на Благое Макенджиев. В 40-та минута след отличен удар на Георги Андонов опрях свободен удар, заложен на 23 метра диагонално от вратата на Рашков, който прояви добър рефлекс и изби. Салим Киркар нахлу отляво в наказателното поле в 45-та минута и премина между двама бранители в бяло, преди да центрира към Георги Андонов, който засеча с глава, но защитник на гостите изчисти от голнията. В добавеното време на първата част Георги Андонов предостави кълбото на Жуниор Мапуко, който стреля от границата на наказателното поле в далечния ъгъл на Радослав Рашков, за да покачи на 2-0. Вижте повторение на втория гол в мача от двете ни камери. След почивката резултатът стана 3-0 за Берое. В 55-та минута Стефан Спировски подаде към Самир Аяс, който пусна вляво пас предназначен за Георги Андонов. Капитанът стреля от границата на наказателното поле, топката рикошира в Емил Грозев и влезе във вратата на Рашков за трети път. Вижте 13-я гол за сезона на Андонов от двете гледни точки. В 66-та минута Стефан Спировски стреля от прах свободен удар, но топката срещна тялото на стража на любимец. Седем минути по-късно Пламен Тенев центрира отдясно, като топката премина през куп от играчи и попадна директно в Жуниор Мапуко, който овладя и без подготовка стреля от точката за изпълнение на 11 метров наказателен удар, но Рашков се умя да изчисти.
Четвъртият гол за Берое в матча падна в 74-та минута, когато Стефан Спиловски изпълни по перфектен начин прав свободен удар на 25 метра от вратата и прати безкомпромисно Кълботи в рамката за 4-0 за Берое. Насладете се на перфектният тристер от прах свободен удар на Спиловски отново и от двете ни камери. В 77-та минута Георги Костадинов върна топката към двойката централни бранители на Берое, които бяха изпреварени от Георги Вълчев, който напред не залъга посрещащия го Бългоя Макенджиев и с удар по земя върна едно попадение. Още веднъж почетният гол за гостите. В 82-та минута Пламен Тенев получи топката по дясното крило и потърси с пас успорен на гол на линията Станислав Костов, но нападателят бе хванат в крачка и топката рикошира в кръка му, като стражът на любимец улови безпроблемно. 3 минути по-късно Виктор Митев стреля от далечна дистанция, но право в обсега на Макенджиев. Малко по-късно отново Митев стреля от дъгата на наказателното поле, но Макенджиев успя да избие в ъглов удар. В 88-та минута Георги Андонов засече центрирана топка от Георги Динков, но Кълбото не намери целта. Това бе всичко в матча, Берое победи с 4-1.